35 журналисти от различни страни на Европейския съюз участваха в аграрен семинар в Брюксел. Встъпителната презентация беше на ръководителя на главна дирекция Агри Волфганг Бурчер. С него разговаря международният ни редактор Алеко Дянков в рубриката Агротема. Част от темите в интервюто. Основателни ли са страховете за приемането на Украина в Европейския съюз? Този въпрос наистина тревожи мнозина. Нека само да кажа, че и в миналото на няколко пъти сме имали разширяване на Европейския съюз, като бяха прияти държави с голямо значение за селското стопанство. Спомнете си приемането на Испания, която има много силен аграрен сектор и което постави на нокти нейните съседи, най-вече Франция. А при последните разширения интегрирахме и други големи държави с силно селско стопанство, като Полша и Румъния. Тук възникват два въпроса. Първият е, какви ще бъдат разходите за това разширение? В миналото винаги успявахме да се справим чрез преходни разпоредби, чрез предпресъединителни мерки, както и чрез промени на нашата политика. Така бяхме в състояние да задържим плащанията на високо ниво и това беше приемливо за всички. Вторият въпрос е какво означава интеграцията на толкова голям производител, най-вече на растителни продукти за стопанствата, които сега са в Европейския съюз. Тук се нуждаем от много подробен анализ на случващото се, но не бива и да забравяме, че и сега голяма част от украинското производство отива за световния пазар, след като Черно море отново е проходимо, благодарение на усилията на някои от страните по неговите брегове. Така Украина изнася своята продукция за цял свят, а не само за Европа.